Веднага заставяш си сам до на една линия. Да не е на една линия. Айде по-сериозно! Жоре, тук е Адриане. Васе, готов ли си? Адриане, готови ли сте? Гледай коридори! Снего, аз съм с него, банка ти с него! Чакай, ми, Романов, даде сигнал! Рупи, рупи, отвори ме, рупи! Марто! Изчакай, кажи да ти отворя! Никой! Съберете, Романов, събери! Събери да сте близко! Не отстъпи, събери! Веднага реагирате на подадена топка. Давай, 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 трябва да се тук до 16 номер, рупи! Много бавно, моли! Рупа! Рупи! Браво, браво! Върни, бягай, върни! Отстъпи сега! Готови сме за прехвърляне! Еде! Жоро, отвори, Жоро, искай топката! Рупка, рупка! Рупи! Жоре, виж, не трябва да има движение на кръка, само го стягаш, да може да му я омекотиш. Първата ти работа е да гардираш човек, който е на гърба. Рупи, рупи. Виж, разстоянието е голямо. Ако трябва балон къде, но е купни отдолу. Ти искаш със сила, тя... Трудно ще стане. Накланяй по-бързо! Отстъпай, рупи! Много голяма дупка между теб и Минески, тук нямаш човек сега! Андо, нали оговорихме, овладяваме, подавам, като си с гръб.
Така, отваря, отваря, къде сега коридора в средата, нямаш човек, може да я привъртиш пак, Рупи. Добре, ама ако не става тук, може да я привъртиш. Браво, браво. Тука, тука, Рупи, тука, тука. Айде ти си, Рупи, сгръпе. Марто е, Марто, Марто. Романов, зад гърба на Жоро, пространство, което става. Ай, Марто, къде? Ай, Аче! Ей, Ангеле! Ей! Изчезва там, бе! Върги гърба! Остави се с гърба си! Ай, Анга! Ами най отясно отиваш на тъча, бе! Ти и тусни въобще, като говоря нещо! Руки на клане, давай, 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 давай! Внимаваш сега, внимаваш! Добре! Средата имаш, гледай Романов, не си видял варианта! Добре, бутай, бутай, обърни я! Напълна, напълна, не вътре! Взимаш, взимаш, взимаш! А че е среда... Мите, давай му вариант на тъча, не дей стой, като топката е в нас събран! Спокойно! Няма спокойствие при нас и секунда! Точно така, Романов, по диагонал на адката, точно така. Съберете, Романов, събери, събери! Трябва да си между него и вратата! Ади, Ади, знаеш, че се играе с трупи! Опитай една балонка да видим. Ще пробва тръгвай. Мите, всички сме концентрирани на първа. Първа! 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 Няма да сада! Ощай! Мартин, махай!
както при вас, така и при тях има паника. Още напред, давай! Още напред! Е, там е център. Давай, тука! Футбол поема ли, Георги? Давай! Мите, то пас е излишен, ти си сам там! Събирай бързо ръпи! Давай! Крис! Виж колко са далече, бе, моето момче! Крис! Ма далече са! Далече! Разбирам, че искаш да рикнеш да си направиш кепа, но са далече! Давай, Жоре, паса е ясен! Марти, кажи му на Перси, ти, защото и двамата трябва си да отстъпвате. Не взимаш топката ми, реагирай веднага с критерии, не разчита на друг. По-вдясно е начинът твоя. Ширината, значи трябва да отвориш. И ти тръгна навътре и нямаме ширина. Анди, имам чувство, че въобще не си мъчу. С лице ти казвам, бе, стига се върти, бе, това няма как да стане, бе. Тая с лице да я завършат. Ние правилно.
Адриан е вътре. Отпусни крака! Няма нищо,
Вратаря, с вратаря! Идете на сянка пиздичка и после пак в Карол. Давай, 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 давай. Идете игра там, учета, не види, къде ти? Първа, първа! Махай. Това е добре. Това, което да правихме, е добре до тука. Давай, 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 смело. Възстрещам ти, бе! Първото докосване и топката отива с порна. Осигурявай перси. Миро, ариме, Миро. Порба! Технически фал. Горява червено. Аз съм горява. Аз трябва да викаш аз, е, Мартине. Аз не. Е, тук е топката. Гледай, тук си цекам топка, аз си цекам топка, да не е зад гърба на Митко. Към топка, събери! Първата ни работа е да сме събрани и реагираме на пас. Дай накланя сега! Накланя реакция на целият отбор! Емо, и ти си част от отбора, реакция! Само няма да стане. Трябва да стане в средата топката.
Ето, отново си натъча към вътрешната му страна. Така, спокойно. Алекс, виж Перси, Перси! Алекс! Перси, виж Перси! Кико! Николас, добре искаш тук. Леко докосване. Леко, че става ужас. Леко докосване да е удобна. Е, да ни ма виждам скръп към терена. Али, ма, кой ще му се предложи? Ачи е влез комбинация с Николас. Закъснял си вече, Алекс, закъснял си по диагонал, по диагонал, по диагонал. Виж това е разстоянието от централни защитник и теб. Отваряй сега, отваряй, отваряй. Да виждаш това. Пристиг вратаря, бе. Добре. Давай към тъча, към тъча, към тъча и го дърпай, Алекс. Ой, Миро, притисни го ли го гледай, бе. Марти, Марти, това си тръгва. Давай, ти ме дрот. Още приди да бъде топто, отиде да бъде така. Стоиш до него и да му гледаш как ще да се върти. Ари същ човек там. Давай сега някакво. Ето е. Ето е. Алекс, иди към него, Алекс, иди към Миневски. Че скрил си се зад момчето там, което те пази и Митко не може да играе след. Не може!
Алекс, остава с Ангел. Съберете, събери с Ангел. Анга, виж, има един човек и никой от вас не го пази в момента. Ако така е излитът, нито ти, нито Алекс мога да реагирате. Защото засадата е тук на центъра. А той е зад вас. Той е по-близко до нашата врата от вас. Това не е покрит играч. Накланяй! Ай! Браво, Николас, сам режеш. Браво, браво. Ама дай още пари!
втория път на Мински и ще стана с тях. Браво, Митко. Оси! Мисля, мисля, чакай. Мите, още първия път го едеш на Мински, другото е лесно. Перси, застани си на място, Перси! Ангел да е там! Отка, бро! Добре! Немо бързо! Това ще е брок. Дай на! Давай, играй там! Какво са бързо? Thank you.
не, то пас е идеален. Нищо, нищо, нищо. Марто! Е, това е това. Боли! Боли! Никлас, научи се горе, да отиски се ръката. Браво! Браво! Ето, имам!
Češ. Към топка, отстъпай! Емо, събери да няма пас между теб и Николас. Да нямам... Ай сега ще ти! Ето не, тя не тръгне, не се притеснявай, не! Без да я вземиш! Чули? Марта, сега не имаш. Някой засети. При средата, така. О, лекъв пас пак.
Ако се... Взимам я. Взимаш я. Поемаш. Срещи го, срещи го! Бутай го ни! Давай! Ама не съм тупито назад, Габи! Абе, смело, бе! Виж, всичко, само трябва да ни изпустиш в момента за пасене за уре. Колкото и да е лош терена. Андо, ставай да си. Алекс, гледай ти сега, виж колко човек има. А, те, ако са трима, ние сме четири. Дани, ти нападател, че готове. Яги, бе. Алекс, ти си остани, защото те са... А, така, ние сме трима, те са двама. Вини, бе, човек. Thank you.
обърна сцена там. По-спокойничко. Да не стане сега беля башта. Ари буби, бе! Добре ли, ако така продължаваш, ще изкарам. Тук идва топката, братка. Първа си. Абе, казваш ли му нещо, бе? Виж как си застанал под гридата там, бе, момче. Абе, кажи му сам, подай. Абе, по-смело, бе. Абе, не трябва да участваш, ти си в зоната на топката. Групи, дигни главата. Играй, няма стига, давай. Какво се случва? Ти участваш в играта, а там си се изключи от играта. На вратата. Имам човек. Адриански там с глава, Адриане. На първа града с глава. Глежай се да виждаш топката и човек. Тук, отри! Е, Мартине! Да ни минава! Центрирай! Гледай! Thank you.
Атаката е отлична. Влезут към 25 ема, топката не е в нас. Ай сега вече в нас трябва да се. Виж, три атаки минаха, ти си направил 2 метра разстояние. Ади ти засечили, че да, нещо... Да, да, 29-та минута е поле. Николко играем! 35. Ясно ли? Залепиш му се на гърба. Ако, виж, ако топката е открита, човек от тях дриблира и нападател иска полубърнат и може да я получи коридор, тогава отстъпваш моето. Ясно ли? Ясно ли, че му е фаул ли? Да, да, фаул. Фаул изпълняй долу. Нищо няма. Айде, нареждай вътре!
Искам да поздравя